Днес ще ви покажем два апартамента в една и съща сграда. Но само един от тях ще спечели сърцето ви. Етаж 12. Повече светлина, повече въздух, повече класа. 11 етаж. Перфектният баланс между уют и стил. Не всичко е във височината. Централ парк. Перфектната локация с всичко на една ръка разстояние. И среда, която се усеща веднага. По-високо, повече светлина. По-ниско, повече уют. Същото разпределение. 29 квадрата дневна. И 17 квадрата спалня. Добре дошли на върха. Тук гледката говори сама. Светлина през целия ден, усещането е като пентхаус. А долу вероятно още търсят слънцето. Добре дошли там, където уютът среща практичността. Същата площ, но с много по-топло излъчване. А горе, може би е малко ветровито. Къде ще изпиеш кафето си? Къде би поканил гости? Добре признавам, че 11-ти етаж има своя чар. А 12-ти е за хора, които искат малко повече. Истината е, че няма грешен избор, въпросът е ти кой избираш. Обади ни се!